primer minute na Eterna molitva. Ja se pružem što sam zajednički mnogo milostiv, mnogo želostiv. Da, Gospod. Prišlić me da se pomolim da ne prostiš kako to se grešik mi sa dumi misli i dela volno i nevolno. Aleluja. Защото сме човеци немощни, слаби. И да ни опазиш от всяко зло, да ни помагаш в работата, в обучението, в труда. Молим и ти, Господи, да ни насърчаваш със Словото си, да ни утешаваш, да ни укрепяваш, да ни изцеляваш и да ни помогнеш да опазим вярата до край. Да, Господи. За да наследим тия чудесни обещания, да бъдем с теб през вечността и да гледаме Твоята слава, която ти имаше преди сътворението на света. Да, Господи. Сега ние не знаеме, но вярваме на думите на Святия Дух, че на ум не е идвало на човек, око не е видяло и око не е чуло това, което ти си приготвил за ние, които те обичат. Амин. И затова те молим и сега, прости ни, помилвай ни, чуй нашите немощни молитви и помагай ни, Господи, в това събрание. Слава да бъде ни името ти. Поклон на святото ти име. Амин. Немощният във вярата приеме се без препирлитно мнение. Един вярва, че може да яде всичко, а немощният яде зеленчук. Който яде да не презирва многого, който не яде, и който не яде да не осъжда много, който яде, понеже Бог го е приял. Кой си ти, който съди чуждия слуга, пред своя господар, стои той или пада и ще бъде изправен, защото Бог е мощен да го изправи. Един различава ден от ден, а друг смята всички дни еднакво. Всеки да постъпва според както е напълно уверен в ума си. Който различава дните, различава ги за Господа. И който не различава дните, за Господа ги не различава. Който яде, за Господа яде. Защото благодари на Бога и който не яде за Господа, не яде и благодари на Бога. Защото никой от нас не живее за себе си и никой не умира за себе си. Но живеем ли, за Господа живеем. Умираме ли, за Господа живеем. Следователно живеем ли, но умираме Господи с мен. Амин. Защото Христос за Твоя умра и възкърса и оживя, за да господства и над мъртви на живи. А ти защо съдиш брата си? Или пък ти защо презираш брата си? Всички ще застанем пред съдилището Христово. Защото писано е, жив съм аз, казва Господ, пред мене ще се преклони всяко коляно и всеки език ще изповяда Господ. И тъй, всеки от нас отговаря Богу за себе си. Впрочем, нека не съдим вече един други, но по-добре съдете за това, да не поставяте на брата си препънка или съблазън. Знае и съм уверен, чрез Господа Исуса, че няма нищо само по себе си нечисто. Само за онова, който счита нещо за нечисто, за него е той нечисто. Ако пък за ясния се обучава брат ти, ти вече не по любов постъпваш. Не погубвай със своето ясния онова, за когото Исус умря. За когото Исус умря. Да се не хули прочие вашето добро, защото Царството Божие не е ястие и питие, а правда и мир и радост за Света Духа. Който сложи на Христа с тия добродетели, угоден е Богу и изпитан между човек и тъй. Нека търсим по това, що служи за мир и взаимно съзидание. Зад ясния не разрушава и делото Божие. Всичко е чисто, а лошо е доволен човек, който взе със съблад. По-добре е да не ядеш месо, да не пиеш вино и да не правиш нищо, от което брат ти се препъва,
или се съблазнавам, или изнемогвам, имаш ли вяра? Има я за себе си пред Бога. Блажен е, който не осъжда себе си за това, що одобрява. А който се съмнява, осъден е, ако яде, защото яде не от вяра, а всичко, що не е от вяра, се грях. И на другого, който има сила да ви укрепи според благовестието ми, проповедта за Исуса Христа според откритието на тайната, умълчавана от вечни времена, а сега явена и чрез пророческите писания по заповед на вечния Бог, възвестявана на всички народи, за да се покоряват на вяра. За тогава единого премъдър Бога, чрез Исуса Христа, слава в веки. Амин. Амин. Боже, следваме. И с нуждата на ближния, не да търсим нашата изгода, а изгодата на ближния. Ако знаем, че един брат пости, дойде на гости православен християнин, не зависи, говорим, това не има значение. Има значение, той е само пред Бога. Нарушили си поста, ще бъде укорено Бог. Или знаем, че никой не яде месо вегетарианец. Ама айде бе, какво не имаме лично месо? Капи си тук, виж това хубава патрон. Това нещо да не бива между нас. А веднага, ако някой ни дойде на гости и каже, аз не ям месо, веднага се вели всичко от масата, което е месо и го отстрали. Да не го изкушаваш. И с него яш нещо, което е сега. Много хора считат, че тия хора, вегетарианците, са слаби по вяра и затова едат зеленчук. Понеже тук пише, нали, слабия във вярата, яде зеленчук. Но не може да се каже, не казвам, че това не е верно тук. Един вярва, че може да е всичко, а немощния яде зеленчук. Защото ние знаем от историята на църквата, че много от светиите са яли не само зеленчуками, са яли корени и листа и са оцелели и са били ненемощни, а могъщи и святи люди. Важно е как се приемат нещата, защото от друга страна пък ако си мислим, че като ядем месо и ядем само зеленчук, то е много пред Бога угодни и почваме да презираме ония, които е не да презираме, а да обсъждаме ония, които ядат, както на друго место апостол Павел ще каже, забранява тястия, за които Бог ги даде, да ги ядат верните с благодарение, с благодарение. Сега не трябва да мислим, че няма нищо нечисто. Тук някои така го разбират, че няма нищо нечисто. Има много нечисти. Остава въпрос за храните. Става въпрос за храните, че нали, в Стария Завет евреите, тук е разликата нали, между езичниците, които сме ние, и евреите, че за всех нечисто е да едат заедно. Но много християни си отбеждат зайци и си хапват зайците и зайка не е нечисто. Да мислим, че ако един зайка ще се пред Бога ще бъде нечист.
Много от тия неща, които в Стария Завет наистина са обявени за нечисти, се очистват чрез молитвата и Божието Слово. Мисля, че и вие сте си хапали пържолки и свинско, и много хора се страхуват да ядат свинско. И тук, нали, ние говорихме за това, за тая ниска температура, която пада под нормата. И е поради различни причини, поради стрес, поради интоксикация, поради отравяне, може да бъде повдигната с капане на сланинка. И какво става тая сланинка? Става лекарство. И не е страшно. Но ако некои, като Панчо, например, не яде месо и му кажа, капни малко сланинка, аз го изкушавам, го събарям. Същото и с пиенето на алкохол. Казвал съм го много пъти, може да ме обвинявате, може да искате какво си искате да говорите, но аз казвам, ако човек изпие една чаша вино, не е грях. Защото го пише в Библията, дайте на оня, който омърче чаша вода. Това го пише в Библията, не съм го писал аз. И при евангелист, некой е пил чаша вода, чаша вино. И бехме на една господна трапеза на Булина Ливада и става там един брат, но този брат не трябва да те вика господна, защото беше на една сватба и го видях да запие, нали, чаша вино или чаша бира или не знам какво беше. И тогава брата каза ми, добре, да питаме Господ, какво ще каже, да ни даде, да ми отговори на този човек, да му даде или да участва, или да му даде, защото той ходил през седмицата на сватба и там е пил чаша вино. Моли ми се ние и той пита, има ли отровени? Дава души дига. И той каза на един, не става, да не чуеш. Излиза навън и пита ти, какво откровени? Ами чух Божия глас да казва, който от вас е страдал за този човек, да стане и да го забрави. Добре, брат, седи, карате другия, да дойде. Какво казва Господ? Който от нас е страдал за този човек, да стане и да го забрани. И той казва, има ли някой от вас да е страдал за този човек? Мълчани. И аз не съм страдал. Брате, заповеде, ела и вземи. Вярно ли е това, че си пил? Вярно ли е, брат, вчет ми се жениш, и там аз бех на сватбата и ей, голем грах е извършил това, че е пил една чаша вино. Голем грах. Ето, не съдете. Пил чаша вино, пил една бира или пил нещо и вече е голем грах. А ако разробиме нашите грехове, какви сме ги вършили и започне да, Господ да ни ги покаже така, да ни видят какво сме правили, ще видим и чашата бира. Един път пък ме вика там 50-ния пастир и казва, имам информация за тебе, вика, че каниш на младежите у вас и ги поиш, вика там с алкохол. Викам информатора, веднага го показва и пред църквата, защото става в момента и ги изобличавам, че си лъже. Защото в моят дом няма грам алкохол. Няма грам алкохол. Защото преди два дни Господ ми говори на сън и каза, и свърли едно шише, силна реки има в домати и свърли от къща. Домати да няма грам алкохол. И аз раздробих, знаех, че няма, но Лена ми живееше при мен и Лена ми каза, кога е тази рекия тук? Комшиката ми я даде да си правя компреси на крака. Сега ще ти купа обезболява спирт, а тази рекия ще я хвърля колкото за бутука, защото така казва Господ. Добре! И на следващия ден ме обвинява, че хоря хората с алкохол. Ами и Сашо ми каза, Сашо е лата. Това съм те по-осъл. Видях те, вика, с Данчо, се намарил луни да седите там в една закусвална и на вашата маса имаше една бирана бутилка. И колкото имаше бирана. И видели ми мен, че са пилки. Не съм. Ама може и да съм и изпил. Каквото съм. Аз съм изпил. Не съм те поил тебе.
Разбирате ли какво става? Прецеждат комара и готват калини. Какво като е пил една чаша бира? Какво като някой е пил една чаша вино? Какво е станало? Даже и за ракията пише. Който е пред премеждие, дайте му да пие сикен. Пише го в Библията, не съм го писал. Който е пред премеждие. И това го правят руснаците. Преди атака на войниците им дадат да глътнат по малко водка. За да се освободят от страха. И така не бива да съдиме и да обвиняваме и да се занимаваме, да се правим на едно на много светли и праведни, защото себе праведните няма да наследат небесното царство. Кои са тия себе праведни? Тия, които си мислят, аз не пия, аз не пуша, дали аз не кръда, не лъжа и вече аз съм в небето, но не е достатъчно. Не е достатъчно. Трябва да си готов да жертва себе си за други, за интересите на други. Защото никой от вас не живее за себе си, не само за себе си. И не умира и за себе си. Да живеем ли, умираме ли за Господа, да живеем и да умираме и за това, когато дойдат заплахи, ще умреш. Това много пъти на мен съм ми казал, има откровение, че скоро ще умреш. Живее ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. И край. За от 86-та ли, кога стана от Чернобил, 86-та. От тогава са започнали да ме заплашат, че все ще умра. 86-та, 96-та, 2006-та, 2016-та. 24 години те ме заплашат, че ще умра. Нали? А некои от тех вече не ме заплашват, защото им казаха, ей, мъквайте, защото ще ми изпреварите. И от тогава не са ме заплашвали. И така не се плашете, когато дойдат и пират от мъквите. Живея ли, умирам ли за Господа? Защото християните не умираме, по принцип. Преминаваме. Преминаваме. Защото знаем случая, нали, с кой. А, така ще се молим сега, Роси Камера, че някакъв дух и казал сега, подготви се, защото скоро ще умреш. Викам, не от Бог, защо? Защото, може знаете историята с Евгений Василко, когато си моли църквата за него, да не го отдадат на смърт и българското правосъдие решава да го осъди на този живот и на това. И казва това на сестра му. Сестра му е монахиня. Тя тича в затвора и му казва, радвай се, братко, ще се осъдат на този живот и на това. Ще разберат по-късно, че е грешка, че не си извършил никакво престъпление. Той се свикал и казва. Сестро, не е вярно. Е, как не е вярно? Ето, адвоката каза, решението на съда е готово, подписано готово. А той казва. Сестро, тази нощ ми се яви Господ Исус Христос и каза, Евгений, до вечера си при мен. Нема добре, ще бъдеш при мене, да ти кажа на Роси Ганева. Ако Господ ти е говорил, ще кажа, Роси, утре си при мен. Нема добре, ще ни умираме, ние преминаваме. Ние преминаваме, умира тялото, личността отива при Бога. Отива при Бога, ние се молим за нея. Да избави Господ от Твоя дух, тя мисли, той се представя като Святия Дух. И казва разни неща, близки до истината. И ще се молим и Господ да го разкрие този друг и да не я. Той друг и казал, не си разваря отношението с Святия Дух. Не си отваря отношенията между мен и тебе. Не си разваря отношението. И други неща, така ги изповяда, не ги крие, но се обърква. И Исус също не
Жигайде умря за себе си, умря за мен и за вас. Живя за мен и за вас, умря за мен и за вас. И ние трябва да живеем и да умираме за църквата, за Божия народ. Така да живеем. И да не се съдиме едни други. Но, тук веднага има едно но. Когато се срещаме с еретици, ние не може да мълчим. Не може да мълчим. Ние трябва да говорим истина. Свети Василий, когато го осъдат, той казва, по принцип християните сме кротки хора. Не се препираме. Но когато докоснете вярата ни, говорим и за нищо не ни е грижа. И така трябва да бъде. Знаете какво казва цар? Ако докосне някой моята вяра, бих ревнал като ранена пантера. Бих ревнал като ранена пантера. Но те си го тълкуват, защото в Царов майка му е била учителка по вероучение. Майка му е била ученичка на доктор Стол. Завършила е семинария в Сам. Разбирате? И той го е написал за вярата, но тук комунистите са го завъртели заради партията. Заради партията. Зависи кога го е писал. Така и ние. Докосете ли се тогава ни ще ревне и ще говорим и няма да ни е грижа. Но когато някой започава писанията, какво трябва да прави? Апостол Павел говори, за Тимотей, изобличавайки строго. Обаче един друг превод има изобличавайки жестоко. Та дано некои да се покаят. Защото ние не си даваме сметка колко е важно човека да се покаят. Да се върже на една лъжа, ние знаем, напоследък говорим за тая ерес, за братите и сестрите на Исус, и да се отиде в пала заради тая лъжа. А ние да викаме, добре, няма значение, айде ние само мир, да е, дали, вярвай, че Дева Мария родила пет дъщери, пет синове, както бехме с Димчо в Пазарджик, и тая проповедничка от Канада, да, пет дъщери, пет синове, добре се, няма проблем. И да мълчим, не мога да мълчим. Защото утре Господ ще ни пита, гледайте тази пастирка къде се пържи в пада. Знаете ли кой е виновен? Вие двама. Защо не е изобличих? Защо не казах, че тя е еретичка и разпространява пагубна ера? И когато ви казахме, тя каза, а кой си да кажа, че аз съм еретичка? Еретичка си. Еретичка и ще гориш в пада. Длъжни сме да кажем. Ние не издадохме присъда. Ние я предупреждаваме. Тук, понеже много пъти, нали, извинявай брат Христо, той винаги ми задава въпроса, каква е разликата между осъждане и изобличаване. Е, това е разликата. Трябва да изобличаваш строго, без да издаваш присъда. Нали? Ти си осъден. Не си осъден. Ще бъдеш осъден, ако не се отречеш от тая ера. Ще бъдеш. Нека ми чуят всички пастири, които проповядват тая ера. Проповядват, няма защо да ги крием, да ги осъждам, но искам Стефан Димитров от Бургас, председател на Божия църква, да ме чуе, защото го чух по Рим. Благовест Белев да казва. Сега ще ви обясня кой е родил апостол Яков. Апостол Яков е роден баща Йосиф и Дева Мария майка. Ако Стефан Димитров не се покае, въпреки бомбастичните му проповеди, ще гори в ада. Нека ме чуе той. Аз не го осъждам, но Господ ще го съди и ще му каже. Кой ти каза, че майка ми е родила Яков? Кой ти каза на теб? Когато в тая Библия пише коя е майката на Яков? Майката на Яков е другата Мария. Там на Голгота беха майка му, Мария Магдалина, Мария Клеопова и
майката на Яков и Йосиф. Ти? Майката на Яков. Ти нали си пастир, професор, ти не го ли прочете това? Там в Библейския институт така са ни учили. Айде ти от Библейския институт там. Айде там и вие, които сте ги учили. А защо сте ги учили така? За да вкарате пагубни елици в църквата и да лъжите хората и да ги мамите. Така че за тези хора ние не можем да мълчим, защото ако мълчим, Господ ще ни търси сметка. Защото Господ ще не пита в съдния ден, когато тази жена, нали, каза пред мен, Тео Мария родила 5 дъщери и 5 синове. И аз, Господ ще каже, ти чу ли? Чух я. Каза ли, че лъжи? Не съм ми казал. А защо не каза? И защо не каза? Тя пътува задът с тия проповеди. И е пастир, ходи и проповяда по църквите в Пазарите. Горко им. Тази нощ сънувах, ето, аз не съда тия хора, но сънувах, интересен съм. Сънувам, че съм некъде на някакъв параклис, има празник на някакво село. И аз отивам там да си купа свещи и казвам, един свещеник, одежди на свещеник, продава свещите, дал му 10 лева и му казвам 2 свещи по 2 лева. Взимам си 2 свещи по 2 лева и ги пала на свещник. И му казвам на свещеник. Извинявай, дадох ти 10 лева за 2 свещи по 2 лева. Те струват 4 лева, трябва да върна 6 лева. Но той какво е наречен? Господин Алания, махай се от тук, няма да ти дам никакви 6 лева. Господин Алания, аз не съм Анания, бъркаш ме с някой. Аз съм Петър Велев, не съм Анания. Нема да ти върна никакви пари, махай. И аз се обърнах към него, това го сънувам и го казвам. Аз сега да забравих. Горкоти. А? Горкоти. Горкоти. Само това казах. Горкоти. И излезах от тях. Горкоти. Отивам там, нали, панаир. Продава една жена палачинки. Колко струват палачинките? По 2 лева. Дам 2 по 2 и викам, дай ми 2 палачинки. Тя взема парите и си ги прибра. И викам, какво става с палачинките? Еми, свършиха. Е, добре, те се свършиха, но ти ми прибра парите. А какви пари съм ти прибрал? Аз се махал тук. Горкоти! И си заминал. Какво означава това съд? Горко на търговците, които крадат. Горко и църквата, които прибират парите така. И той е свещеник. Ама аз съда ли свещеници? Всички свещеници са такива. Горко е. Не е така. Горко на он е свещеник, който е дал църквата и прави там да лъже. И не вярва. Защото дойде от Димитър Оград, един брат и казва, това има такава агенция за погребаване, за покойниците. И вие навикат, че свещеника пее, нали, гледа си там тревите, обаче се подсмива и не вярва. И един ден го питава, брат Йоли, ти вярваш ли, че има възкресение на мъртвите? Ти вярваш ли, че Исус е възкръснал и хората ще възкръснат? Той ми каза. Абе, Кошо, ти си интелигентен човек. Какво възкресене, бе? Не виж къде ги пърдем. И вика, какво да правя? Кажи му, горкоти, свещенико. Горкоти. Защо? Абе, защото така казва писанието. Е това писание. Ако Исус не е възкръснал, ако няма възкресение на мъртви, вие сте още в греховете си, горкови, вие сте в греховете си. И да си ходите на църква и да пеете псалми, какво ще да правите, ако не вярвате във възкресението на мъртвите, горкови. Ама това горкови, апостола, осъжда ли ги, предупреждава ги,
като ги предупреждава тия, които не вярват и нас ни предупреждава. Ако ние приемем една лъжа, нали, че Исус не е възкръснал, Димчо познава полковник Илиев, идваше на нашите събрания на други. Аз съм ваш фен, много слушам вашите проповеди, там слушам вашите. Идваше и ми се обажда. Брат Петре, научи ли новината? Коя новина бе? Абе голяма новина се обстига по телевизията бе. По вестници пишат, пикат, снимали се, вика. Крака вика на коста на Исус Христос. Как са я снимали бе, Сашо? Абе с пирона вика, за битва влеза на пирона. И са я снимали и вика, това е крака, коста на Исус Христос. Бе, Сашо? Влеза на Исуса на небето ми, то не е тук на земята. Ама не ми пишат, какво ще пишат? 200 000 души са били разпънати на кръста в Израел. И там около Израел има такива кости останали от 2000 години. И те решават, че това е и кой го говори това? Защото само за това знам. Ами човек, който не вярва, че Исус е възкръснал. Такъв ще го говори, ще го пишат по телевизията, ще го показват по телевизията. Ето, кръка на Исус. Коста на Исус. Е, какво да правим с тия учители? Изобличавайте ги жестоко. Без да се церемони. Но за това какво яде брат ми или какво пие, за това не го осъдите. Това си е негов. Той решава, че трябва да яде това, и трябва да не яде това, и трябва да пие това. Сега има хора, които ядат какво беше? Окрем. Ако имат болни стомаци, бара, той трябва. Леля царство и небесно вика, има един голем грях. Какъв грях има? Ами аз вика, убих много окрем. Ама и дойдоха, вика, тук едни мъже, набрали окрем, вика, сготвени ги тия. Ма как ще сготвя, аз не съм готвял никого. Я жива вяра, брала вода, те ще излезнат от черупките и аз ги съжих и ги избихме. И сега имам голем грях, избила съм маса окрива, бе. Ето това тия грехове. Мина известно време. Оле не направих още един грех. Какво направим? А една змия тук на стълбите я убихме. Каква е змията да я видя, да викам, ама това не е змия, бе, това е смок. Ей, ми пак, нали, еми, верно, тук смока лови мишките, викам, яде мишките, той е като котка. И тук ще да ти лови мишки. Е, да, ама аз я убих. Минава още известно време, тя си изпада пред мен греховете. Седай си мисли, имам, вика, един много голем грех, вика. Защото Луч, вика, отиде некъде и купи некво вино. Ама вино, което било много хубаво, но било родо. И хората не го пият. И там ти са се събрала от този черния път, мяла го там, изкарала ток от черния път, си падала виното и хората, като пошали да пият виното, и го изпили. И вика, аз си строи хората. Ти го строила, ти си ги лекувала, този черния път е много ефикасно лекарство. Така ли? Така. Виждате ли? Тая женица на 90 години си мисли за живота, какво е съгрешила и мисли, че това е сгрешила и тук е сгрешила и там е сгрешила. А ние изпогадваме ли си греховете? И казваме, Господи, ами тук, ами там, защото много хора си мислят, че греховете, които говорят специално за протестантите, са извършени. То повярването няма значение, а те си стоят. А откато е повярвал вече греховете, ще се молим за тия дето и ги вършим след като сме повярвали. Ама ние трябва да ги изповядваме. И за всеки грех, от малко дете, и за това мирния договор са записани тия грехове, като този явор от Америка. И казва си мисля, че съм праведен човек. Обаче, като почнах да чета мирния договор, се ужасих, викам, леле, аз съм много грешен. Ами, и аз
кой може да го изпълни? Няма нужда да го изпълнява. Изповядай го и Бог те освобождава. Изповядай го и кажи, правилно съм го, правил съм го, Господи. И защо да не обвиняваме другите да не ги съдиме? Защото всеки един от нас сам ще застане пред Божието съдище. Аз ще застана сам. Няма да има ни брат Христос, ни Панчо, ни брат Патрик, ни Димчо. И да кажа, Господи, ама той и брат Петър не е знал. Знаел съм. И кой ще ме пита? Ти съблазнили брат Христос, съблазнили Панчо, съблазнили Димчо нещо. Съблазнили го, казали му това няма значение. А той има значение. И затова всеки от нас ще застане сам пред Бога и ще се отговаря за неговите си грехове. Но ще отговаря за това дали не сме подвели някого, дали не сме проповядвали лъжливо учение, дали не сме се съгласили от желание да бъдем толерантни с еретиците и да кажем, това няма значение. Защото когато говоря за някои сестри особено, за братата и сестрите на Исус, така, това мен не ме интересува. Съдния ден Господ ще те попита и ще каже, защо не те интересуваше? Защо не те интересуваше? И така да внимаваме, да не поставяме съблазни. И яденето на чисто и нечисто. Да не ядеме от, да не се оставяме да ни бори съвестта. Нали? Уверен си, решил си да не ядеш свинско, риба, да не ядеш месо. Но за да ми угодиш на мен, аз ти кажа, айде, айде, капни сега едно кръвтето, капни. И ти го капнеш и след това съвестта ти се бори в тебе и казва, защо го яде това? Защо яде? А да постъпва всеки както е убеден. Извинявай. За тебе. Извинявай. Ама не мога ли да задавам въпроси по време на служба? Абе не, едно от нищо, ние си говорим. Искам да питам първа глава на Евангелието към Лука. Мария казва. Чакай да свършим с това слово сега. Нека, нека си кажа. Ето Господната слугиня. Тя нарича себе си сама Господна слугиня. Да. Което означава, че всъщност и тя самата всъщност не се продига от положението на Бога. Тя казва, това, което ще направи Бог на мен, аз съм Господна слугиня. Защото толкова важно на нас, които се спасяваме чрез вяра в Исус Христос, да имаме правилно отношение към Дева Мария. Тя нали не ни спасява? Добре, добре. Поне ли станат това? Знаеш ли какво казва тя? Ето Господната слугиня, да ни бъде това и това ще се изпълни. А знаеш ли какво означава? Какъв риск поема тя? Ако еврейския народ разбере, че тя е бременна, без да познава мъж, какво става с нея? Ще убият с камък. Ама ние сега това не го знаем. И сега, еми тя нали каза. Ти знаеш ли, че тя щеше да бъде убита с камъни, ако евреите бяха научили, че тя е забременяла без мъж? Щеха да убият веднага с камъни. А тя казва, ето ме, съгласен, каквото кажа. Пълно покорство на Божията воля. Пълно покорство на Божията воля. Има ли някоя, която да е като нея, слугиня? И тя. Кои? Кои? Всички евангелия, всички послания на Петър, той на Павел и на Петър казва, Петър слуга на Господа, Павел слуга на Господа. Това е съвсем друго нещо, Павел слуга на Господа. Ами ви сега,
Не, аз питам просто, защото... Да, да, да. А защо питаш и ние те отговарваме, понеже отиваш и питаш еретиците и после идваш питаш и нас и ние ти казваме. Ако ти проповядваш и се съгласи с тая лъжа, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове, аз те предупреждавам, че Девата влезеш на безпитва. Ако докато си жив, държиш на тая лъжа, ще бъдеш отсъден. Защото ти безчестиш името на Божията майка, безчестиш името на Исус, без да си дам сметка по Божия. Освен това, това е защо? Защото противоречи на Божието Слово. Друга е жената, която ги е родила. Тук пише, че тя е друга жена, другата Мария, така е наречена. А ти, ако вярваш на тия еретици, ставаш еретик. Ти, какво става като станеш еретик? Попадаш под анатема. Който проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядваме, да бъде анатема. Галатяните 1:8 и 9. Дори ангелът на вечето и да каже, Дева Мария я е родила, да бъде анатема. И той ангел ще отиде в ада. И тия пастири, нека ме чуят, ама ти ги съдиш. Не ги съдат, пастири, ще се будите в ада. С тая лъжа. Това е конспирация против майката на Исус. Това е конспирация против църквата. Това се прави умишлено. Много добре знаят тия пастири, че тя не ги е родила. Защото е писано в Библията. Тя не ги е родила. Айде малко, извинайте, но ето една съблазна. Ето я. Тия пастири поставят съблазни на братята и сестрите и ги препъват. И ги препъват да вярват в една лъжа. Защо, защо за тях е толкова важно това? Да. Ами, каква няма значение, тя не може да ги родим. Ама защо искаш тя да ги родим? Защо искаш тя да ги родим? Защо искаш да докажеш? Кажи защо. Брат Петър, не, имам родословно, но какво мога да му го дам на това? Добре, добре, да. Но нека да отговори на този въпрос. Защо е важно за вас това? Защо е важно за вас, Ема, да е родила петна сестра? Не е важно да го бъдете, да не се снимаете вече с този въпрос. Ама дай му, ама аз, ние им давам и те се смеят и ги правят тези. Дай му, така. Но за него не е ясно. Така, имаш ли Библия там, Алексей? Имам, да. Матей, откори Матея. И ми прочети 27 глава. Слушам. Матея, 27 глава. Две хиляди години всички християни други са в лупаци, защото не са знали. Те са на Луни. 1500, защото някъде по-късно. 21 глава, това за Юдас Обес. 55 стих. 55 и 56 стих. И почти да видим каквото Библия може да пише нещо друго. Там бях още и гледах отдалеч много жени, които бяха седнали. Исус от Галилея и го служиха. Между които бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосиф. То? Сега майката на Мария. И Мария, майката на Яков. Йосиф. Дева Мария и го е родила Яков. Моите пастири знаят ли го този стих? Ма знаят го, разбира се. А това не е ли същата Мария, която е родила Исус? Е, защо трябва да е същата? Защо трябва да е същата? Ами, наречена. Що е наречена отделно Мария? Майката на Йосия и Яко. Яко. Що е наречена отделно? Не на Исус. Не, няма го Исус там. И това го казва не само той евангелист, и тримата евангелисти. Така че, не дей да, ето майката на Яков и Йосиф. И тая майка после е наречена другата Мария. Коя е другата Мария? Другата Мария е майката на Яков и Йосиф. И кой има да се мъдрува? Еми, да се махне ли този стих от Библията? Ми не може да се махне. Не може да се угоди на тия еретици. Еретици са всички, които говорят, че Яков Йосиф Симон и Юда ги е родила Дева Мария. Еретици, директно.
Ама не ги съдете, ама не може да не ги съдим. Не може, трябва да ги обвиним. Ние не ги съдим, аз не ги пращам опада. Но ги предупреждавам. Истината. Защото истината е такава. И ако ти Алексей продължава да говориш, че Яков и Осия и ти сега чу кой ги е родил, другата Мария, и ти продължаваш да говориш, че тя Мария ги е родила, какво означава това? Закоравяваш се за своя погибел. Закоравяваш се за своя погибел. Нека ме чуе пастир Степан Димитров от Бургас. Главен старейшина на Божия църква. И пастор Тадеус нека те чуе, що ти не разрешава. И Тадеус. Пастир на пастир Киро църквата. Да ме чуе. Ето я, майката на Яков и Осия. Момент, чакай да видим другите. Ето едно от посланието на апостол Юда в началото. Какво казва Юда? Не казва нали, брат ми Исус Христос, а казва брат на Якова. Юда. Не, посланието на Юда, където сам себе си представя. В една протестантска Библия, нали, аз прочетах апостол Юда, брат на Яков и на Исус Христос. И авторката на тая Библия жена ли? Дойде директорка на Библейска лига, дойде при мен и каза, брат Петре, мъчи ме нека тук и ме кара да се хвърля от прозорка. А викам ти, защо си написала в вашата Библия, че Исус, че Яков е брат, че Юда е брат на Исус Христос. Ама не и така пише. Къде го пише? Къде го пише? Брат на Яков и слуга на Исус. И ето се изволяват си за една дума и сега. Ама ти я съдиш, нали, Паска Панчева. Не аз съда, нека да ме чуе тя. И ако не се покаем, ще бере яно. Аз се уважавам, приятели бехме, идваха на нашето събрание. Но кой ти каза на тебе да пишеш тая Библия, че Исус, че Юда е брат на Исус Христос? Кой ти каза на тебе? Кой е казал? Директорът. Там, началникът от Америка. Нали? И като го напишеш, връзваш се и се покладиш на духа на и съблазнява хиляди хора, които ще прочитат. Да. Добре, аз ето как съблазняваме хора. Ето съблазняваме хора. Мога ли да го задълбоча въпроса? Защото в Стария Завет се описали, че народите, които са били около Израел, са покланили наред божества, между които и женски божества. Примерно, Астарта, Арсенида, Диана. И всъщност, това са отстъпници. Тези неща не са ли предвидени просто автоматично в християнството? Да се покланяме. Е, чакай, ще има ли в християнството Бог на дъжда и Бог на... Защото аз съм чувал, че... Аз не съм учил, аз не съм специалист. Но в ранната църква, всъщност, до първи век, до края на първи век, никой не е считал Мария за нещо повече от другите вярващи. Как го разбрахте това? Как го научихте в първите векове? Бехте ли преди 2000 години там? Не съм бил, но всъщност... А кой ти го каза? Лъже пастира, агента на държава от Сима. Откъде го научи? Откъде го научи това? Откъде научи, че не са почитали Дева Мария първите векове? И защо? Защо Иоанн не прибра при себе си и живея тя при него? И се грижеше за нея. Защо? Иоанн, като майка ти. В Исаия 66:7 пише, преди да се замъчи, тя роди. Преди да роди, тя роди мъжко. За коя жена в света е писано това нещо? Оставам отворено. Тя е Христо Дева, винаги Дева. Освен това, самата тя изпълни Святия Дух. Елизавета казва, откъде ми да дойде при мене майката на моя Господ. Тя не е моя майка. Как не е моя майка? А кой? Викам, ти ли я роди? Некои жени от това. Да.
И ние сме като нея. И аз им казвам, една група жени там на Батчо Кирот събрали, ние сме като нея. И към знаете кога станете като нея? Когато забранете без мъж и когато вашите синове ги убият и на третия ден възкръснат, тогава ще бъдете като нея. До тогава им казах така и сега им казвам, до тогава си налегайте парцали. И не се сравнявайте, но как се сравнявате с нея, бебе? Къде сте тръгнали? Нещо да предложа на брата. Спокойно, брате, помислете си, ето чухте много неща. Още неща може да научите, ако желаете. Тук брат Кирил е написал, систематизирал го е така подробничко за този проблем. Свързан е въпросът за това дали Исус Христос е имал братя чрез майка си, Дева Мария, и съответно девството на Дева Мария. Тя не е случайно. Вие ако приемате символа на вярата, там не пише бившата Дева, а си пише Дева Мария. Дева Мария си пише там, което означава, че тя е била, е и занапред ще бъде Дева Мария. Тя е свидетел за Божеството на Исус Христос. Тя е със същата кръв, която вие приемате за причастие и се съединявате с Бог. Това е същата кръв. Ако тя е раждала произволно деца от други мъже извън Бога, каква е тя тогава? Каква би била? Не само това, а каква би била тогава? При двама живи мъже, каква би била според закона? Нали? Това е целта на еретиците или по-скоро на послушниците на Лукавия. Вие си разсъждавайте по тия въпроси, ние ще продължим службата и сме готови да после да ви помагаме каквото трябва. Обаче този стих си го подчертай и го запиши. Това, което ти казах, е 27 глава, и го задай, това е въпрос на вашия пастър. Задай му го и кажи ми, какво пише тук. Другата Мария. Този въпрос от ангелските църкви изобщо не се обсъжда. Еми, явно се обсъжда, защото не го вярват. Така. Явно се обсъжда, ама по друг начин. Нищо, че го задавам. Е, добре. Само мястото не беше в момента подходящо. Ама благодарение на това, че го говорим толкова време, нека всеки да се признае, че го чувал по друг начин. Благодарим на Господ за това, че сме го научили. Кой беше стиха за това? 55, 57, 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
всяка за нас ще има да сортира на много интерес. Стигнахме до ако пъж за ястие се огорчава брат ти или вече ти вече не по любов постъпваш. Не погубай със своето ястие логова, за когото Христос е умрял. Не се съдете и не се препирате заради това. Може и това да се яде, но може и да не се яде. Защото не е в многото веска. Изпомних за един
манастир, където игумена строявал монасите по време на Великия пост, заставал срещу тях и казвал на първия момент: Сико, посиш ли там? А защо мислиш за печеве? Моля ти се, оце, прости ми и загреши. Добре, добре, прощавам ти. Отива при другия. Сико, посиш ли поста? А ти защо мислиш за паршоли? Моля ти се, оче, преминал през всичките, всички се изповяда и казва, да, мисля. Може да не едеш паржоли, ама ако мислиш за паржоли по време на Великия пост, ти какво постиш, като си мислиш само за паржоли? А ни не постиш. И накрая, ако попитали, как разбра, че така мисли? И той им казва, като застана при първия монах, ми се доя на печено агне. И се оказа, че той мисли за печено агне и на мен мисли. Значи същия дух, който е в него и дошъл да го изкушава, идва и мен. Да. Застанах при втория, доя да мисли паржола. Така че, вие сте се грешили по един крак. Аз се греших всичките грехи. Затова всички сме грешни, да се покаем и вече да не мислиме за паржоли, да печени агне и така нататък. А да си мислиме за пост и ядене. Може от мъничко да се не яде и да му е сладко. И може да яде печеняклите и да не може да спи. Дали, да се върти цяло. И така. Да не поставяме съблаза на никой, защото по този начин, като отидеме на гости на вегетарианец и там седнем на трапезата и си мислиме, тоя, какво ми е дал тук, какво прива ми е изготвил или кисъл, ако имаше едно печено агне, едно печено процесие, ами, какво правиш? Загрешаваш? Да се пазиме, мислите да пазим, чувствата да пазим. И така да не се хули вашето добро име. Защо? Защото Царството Божие не е ясни питни, а правда, мир и радост в Господа. Правда, мир и радост в Господа. Тя да не попиеш, то ще бъде за това тяло. Аз трябва да търсим и точно това, правдата, мира. И който служи за тия добродетели, правдата, мира и радост в света Господа, е угоден на Бог. Е изпитан между човек, който стои на правда. Могат да те карат да извършите правда. Не мога. Не мога. Обади ми се един брат, пика, брате, е сега прехвърлям там едни ниви и ме карат да пиша, че ги купувам, че ги продавам за по-малко пари. Не ми към лъжиш. Ама не, това само е пред властите да намалят и към данък. Към данък, за това, който купува и това, който продава. Не има значение. А викам, ти християни ли си? Да, християни. Ще напишеш толкова, колкото ти плащаш. Ама не всички го правят. Викам, това е твой проблем. Напръги ми го и ме питаш. Защо ме питаш? Питаш ме, за да ме вкараш грях. Аз да ти кажа, запиши по-малко и утре ще кажеш Петър Валя питаш. Аз ти казвам, продаваш имата за 2000 лева. И пиши 2000 лева. Колко? 2000 лева. Ма те искат да пишат, да ме продава за 1500. Те могат да искат, да, че си я подарил. И трябва да пишеш истина. И трябва да кажеш правда. Правда. И той ми се обади днес ми. Послушах те. Писах точно колко трябва. Правдата. Тогава ще бъдем изпитани. Изпитани. И така нататък. И като ядеме, да не се съмняваме, нали, аз отивам да взема Господна в Богдешанската църква, Марето каза, че е безквасен хляб, оказа се, че е квасен и
Аз вземах в ръката си това парчетето и толкова лошо ми стана, че щех да повърна там църква. И го дигнах и казах: Господи, не го си имам като Христово тяло, Твоето тяло е безкласно. А взимам този хляб като осветен хляб. И това, което ме караше тогава, ме надигаше и изчезна. И аз го вземах като осветен хляб. Защо? Защото съм убеден, аз съм убеден, че не може да се лъже. Хлябът е безкласен, а аз взимат един хляб от първата, нареждат го. Знаете ли как трябва да се обслужва Господната вечеря хляб? Хлябът трябва да се меси от девица или вдовица, която не живее сексуален живот. Ама не, той секса Господ го е дал. Абе, нема секса, Господ го е дал. Така е, верно. Ама, защо каза свещеника на Давид? Има тук едни присъствени хлябове в храм, но не може да се ядат от хора, които са спали при жени. При нас жени нема. Вчера и онзи ден не са спали. Е, нали жените не са ни чисти? Защо свещеника казва не може да ядат от хора? Не може, защото осветен хляб. Това е Божия тайна. И като ги говорим и тия работа, това не има значение. И после, оле не, защо съм болен? Болен, защото има значение. Защото има значение от тези против собствените си убеждения. И това не е кръвта на Исус, това са символи. Не са символи. Не са символи, защото Исус го казва, иначе правиш Исус лъжец. Исус казва, това е моето тяло, което за вас се разкъсва. Това е моята кръв, който яде моето тяло и пие моята кръв. Има живот вече и аз ще го възкреса в последния ден. Който яде моето тяло и пие моята кръв. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма да види живот. Няма. И аз, когато се пречистявам, ям неговото тяло и пия неговото тяло. И съм твърдо убеден, че това са думите на Исус. И той, който казва, че не е верно, че е символ, той говори, че Исус лъже. Говори против Божието Слово. Излиза, че Исус лъже. Ще това, ама още нали, тялото му не беше разкъсано. Разкъсано, не разкъсано, това е. Трудно е това учение, кое може да го следва. Аз мога да го следвам. А ние кога? Ние къде се намираме сега? След като е разкъсано ли тялото или преди това? Нали вече е разкъсано тялото? То вече е разкъсано. Тогава няма какво да го било коментира това. Ние сме изследвали. Нищо не сте изследвали. Следват тия еретическите закваски и вкарват вътре и съблазняват хората. Ето за какво и трябва да се съблазняват хората. Ето съблазнство. Исус казва, че това е неговото тяло, пастирът казва, не, не е него. Това е символ. И това е съблазнство. И утре това пастир ще казва, оле, защо съм болен? Защото казва съблазън в тяло. Добре, сега искам да ви кажа нещо. Съблазнство. Между вас ще дойде човек, с коронавирус. Между вас ще дойде човек с коронавирус. Вие знаете какво правят на летищата и на гарите. Минават с един лазерен. Как се казва? Термометър. Ще носим. И минават с този лазерен термометър и се отчита каква ни е температурата. Обаче, когато ми се казва, че между вас ще дойде такъв човек, се оказва, че моят приятел Димчо има точно такъв лазерен термометър. Той му тръгва в неговата работа. Той работи, трябва да мери 300 градуса, 400 градуса, когато заварява нещо или когато запойва. Има такъв термометър. И затова ще го помоля, брат Димчо, да мери и да почне от мен. Нали? Насочва се към челото. Нали? Гледали сте там по телевизията? Само си затварят очите. Защото все пак е лазер.
Да, искам да кажа. Да, в работата купихме такъв термометър, обаче се оказа, че не е подходящ, защото той мери повърхност, а тези, които са за челото... Е, там по-малко ще е. Не, не. Температурата ще е по-малка. Температурата на челото ще е по-малка, защото този мери реалната температура. Да, бе, да. Онзи, който е точния... Това термометър струва 500 лева. Така. Да. Този мери, той сега ще ми премери точната температура. Еми да. Да, да ти премериме температурата на челото. Слушайте ме, да. Температурата на челото, под мишницата, ако ми е 36,6, да, бе, точно това го... на челото ще ми е 34. Точно това го... 34 или 36. Това... Значи, ама 34... няма да бъде 38. Ама ако е 36, ще ми е 38, може би. Добре, това се знае. Аз съм купил стопта, но вече това се купи втори. Това се знае. Колко ми е 33,8. Това е, да. Така, не е 33,6. А колко е температурата, както може да се знае? Не, никой не знае. 33. Специалист. Колко се? 35 градуса. 33, 35. Така е, така е. Колко е? Значи трябва да е 2 градуса. Ако покаже 38, ако покаже... Има си термометър, аз съм го купил. Ти чуваш ли? Дигни си това да те премеря. Дигни си това. Не бе, точно ще премери. Да, да, да. А, е по крещица. Да, да, да. Да, да, не бой се, да пишем. Абе, искаш ли там в това? Не, не. Ти му премери на Димчо. Гол. Абе, айде да се занимай. Има термометри, ако искате ще донеса, имам. Ама не ли тия клиент умерят на всеки да са такива ручни? Не бе, не са такива, това ти обяснявам. Какви са? Аз съм го купил, това после го купил. Ти този термометър е американски. Какво искаш да кажеш? Не ли си виждал, ти не си виждал. Добре, какво искаш да кажеш? Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че този термометър, с който се мери, е с два датчика. Мери външната температура и мери тази на челото. Самият термометър прави изчисления и на екрана пише 36,6. Така. Обаче, ако има тук човек с коронавирус, температурата му ще бъде 38 или 37. Да. Или 37. Началото. Ще бъде 37. А той ще бъде 38,5. 37 означава, че е още 3 градуса. Вижте сега. Не е случайно това, че ми се казва, между вас ще дойде човек болен от коронавирус. Той човек ще бъде пратен, да. За да може да ни обвиняват утре и да кажат, вие сте виновни. И затова този човек трябва да бъде открит. А сега, когато ние го говориме и го снимаме, този човек няма да дойде. Да. Нали? Да. Защото те ще разберат, че ще го открием. Така е, да. Няма да дойде. Това са конспиратори. Задачата е да ни вкарат нещо и да почнат да ни обвиняват, ти си виновен. Защо? Ако имам приятел, който вярва в тая ерес за братата на Исус и му е говорил много пъти, че това е ерес и му обяснява, и той пак не приема, трябва ли да се отстрани от него? Трябва. Но да му казва. И за всеко да бъде. Трябва, иначе става съответно. А него грози ли го опасно зада, ако си умре с това убеждение? Еми грози го. Въпреки, че може да не го проповядва. Ама той като го вярва и говори с теб, той го проповядва. Добре. Сега, когато спряха богослуженията, ли се беше край на март? Край на март се спряха богослуженията. Да. Аз брата казвам, че няма да се събираме. Аз съм един Господ, защо така и на други църкви ми се казва така. Между вас има предатели, които чакат брата Петър да седе на вагона и да го глобят. Един аз се заглобили 5000 лева. Защото той няма регистриран църква. Това чудо това казва. И да има. Търсят начин. Да, да. Какво ми се казва тая нощ, между вас има човек, ще пратят човек с коронавирус. Ще го пратят. Защо? Да ни хванат тук, да ни затворят събранието, да ни глобят. Това е ми задачата. За това го правят. За това ние казваме. Ама брат Петре, махни тая маска. Ще... Ама другите пастири говорят. Те си отговарят за себе си. Защо го глобиха Бойко Борисов? Защо? Защото искат да бъдат много такива
точни законници. Не, лобиха го, за да падат другите, като са без маски и да кажат: ние Бойко Борисов го глобяваме, та тебе ли ще ти простим? И давай по 300 лева, защото си без маска. И ви ще се покоряваме, какво да. Той каза, че Господ ни предупреждава. Слава, благодаря на Бога, че ни предупреждава за този капан. Слава. Между вас има предатели. Истина. Няма какво да се чудим. Сега не казвам, че брат Алексей е предател или някой или брат Иван, нали, казва, че нали, спори за това. Дали е така, дали е лече, но не може един болен от коронавирус и се тресе при 40 градуса температура, веднага ще се хвана. А такъв, ако ни братът, който е болен, а няма температура, той не е болен. Той не е болен. Те пак подали кълъпът някой нова. Ама Господ ги усуетява. А те като чуят, че ние знаеме, се замислят. Се замислят. Като чуят, че ние знаем. Когато тия хора, които са ги пращали при нас на времето и ние ги изобличаваме. И Господ казва, кажи го за това, че е брата Реди Хой. И той отива и го казва, ми разкриха. И тогава те се чудят, накрая ми няма начин да не свърска чуждо разузнаване. Къде ги разкриха? Ами същото е с пророка Елисей, както разкриваше къде е правят засадите. Така къде ни правят засадите и Господ ни разкрива. Ги разкрива. Но колко на тия човеци, които идват между нас, за да бъдат използвани като информатори, после не знам какво става с тях, ако наистина не се покаят. Сега, тук има една бележка, ние се молихме за тази сестра. Аз вярвам, че тя е истина на душичка. Това е Витал. Той каза, че е Витал. Молитви за дъщери, внучки. За спасение, освобождение и царение. За помощ при вземане на съдбоносни решения. За мен. Защита и царение. Благословение на сестра Павлина. На Емануил му предстои много труден изпит. Това е синът, тежък изпит му предстои, ако може да се молите за мене, а лице и това съм аз, за пълно освобождение от тук на страх. Пълно освобождение от тук на страх. Аз мисля, че съм освободен, но ще веднъж да се помолите. А ви сега трябва обаче да се освободиш от тази ереса, но това може да е причината. Ти проповядаш. Али за братата и сестрите на Исус, това може да е вратичката лукавия да те атакува. Молитва за съвършено изцеление и освобождение на пияна. Добре, други нужди? За тая сестра от Пазарджик, Петя, която няколко дни е била много добре, без болки, получила е сили, почнала е да шета изкъщи. Сега днес има болки. И така явно врага я напада отново. И както забелязваме в тия дни, в които имаме служба, това може би и проверка спрямо нас. И нашата отговорност, така съпричастност към всички тия грижи, да имаме гласта и така готовността да сме съпричастни с всички тия случаи, които ги има тук, който доколкото е в състояние да ги запомни. Хубаво е даже и да си ги запишем и да се молим и следващите дни за тия хора, защото битката, духовната битка е тежка битка. Тя не е лека битка, това всъщност е истинската битка. Останалите неща, нас някъде нещо, нали, това е сигнал на боляването, но има нещо друго, което стои зад този сигнал.
И ние трябва да пребоим себе си, да преодолеем тия връзки с греха. И затова бих добавил да се молим Господ да ни даде омраза не към хората, а към греха. И непоносимост, дори отвращение към него. Тогава, понеже съм го изпитвал това и го пожелавам на всеки, и аз го желая да е твърдо и стабилно у мен това усещане, колко всяко нещо, погледна към телевизия, предаване някакво и друго, отвращение. Това отвращение е благодат от Господа. Вярвам го, убеден съм и затова така пожелавам да се молим. Отнуса към греха. Отвращение към греха. Амин. Отвращение от тоя съвластница на кажи и благодаря. За мен за освобождане от дух на страх и безпокойство и за опазване от сексуални духове. Понеже напомни, нали, когато се молихме за Петя, нали, аз имах откровение, че я атакува сексуален демон. Тя си замълча, но нейният мъж е в Америка и тя не води се на такъв полов живот. И е сама. И е възможно, това е предположение. Защото други сестри са ми казвали, мъжете им са заменили чужбина и казва, други мъже ми изкушава, не ми съблазнява, мъжа ми е тираче, а един комшия там се върти около мене и брат Петър обажда ми се по телефона, нападаме сексуален демон, моли се за мен. Същото може да е и при Петър, защото мъжа е памерен. Тя е водила сексуален живот, има дъщеря и така нататък и може да я атакува такъв друг. Тя е добре, добре, добре и се появи някой пожелател там, красавец и лукавия, това е братичка и Господ да й даде, нека ме чуят, те ни слушат, да й даде отвращение към този демон. Отвращение, който и да е красавец, дай къв ще да е, за да може да няма братичка, лукавец се промъква с този демон. Щом един човек погледне на порното, нали ние се молим тук за един човек, той го нема сега тук между нас, нема и царени. Неговият приятел Бог го и цари от същото заболява. И накрая му казваме, човек ти правиш нещо и затова няма и царени. Вика право, нощно време пускам и гледам порно. Ами докато гледаш порно, няма да получиш царени. Това се носоти. Святия Дух и до те и ти гледаш красоти. Какво има да гледаш? Господ го е сътворил човека и жената да възпроизводство, нали, а не извратеност. Секса наистина Бог го направи, но извратения сек го е измислил дело. Това е. Кажи, Алексей. Аз не вярвам от дело, но я само питам. Вярвам. Просто уточнявам. Аз съм тук, защото ти ми показва много голяма любов. Помоли се за мене и аз съм изцелен. Това си тръгва. И все повече и повече си тръгва. Абе, щом си добре и нямаш страх, тогава какво се притесняваш? Просто питам. Колебаеш се. Да, да, да. Къде знаеш, не се колебаеш се. Просто питаш. Щом казваш? Защото се странно събрани. Да, искам да ти кажа колко е важното. Исус е ветеран, аз съм изцелен. Тук дойде един човек, болен от рак на лимф, на лимфов колек. И ето тук плачеше, плачеше и плачеше. Показа си раните, цели беше в рак. Лимфче, луга с лимф, е такава гуша имаше. Рак на лимф. Молихме се и дойде тук и каза и царец. И царец отиде на работа, отиде на работа и казва на лимфче. Чувствам прилив на сили. Чувствам прилив на сили. Аз отивам на Боли на Ливада и на Амона е написано да се молим за Красимир Павлов, болен е от рак на лим. А той е царен. Кой написа тая бележка? Кой е написан?
Некой, за да докара съмнение, че той не е изцелен. И той не е. Той, това съмнение дойде в него. И отида, къде отида там да го преливат и нещо, какво беше? О, хематологията при вас. Отиваме при него и го казваме, ако ни изгориш книгите, аз съм умсън. Един грамаден, железен човек, с железни такива, железни крака, ръце, като тия как са... Дарт Вейдър. А? Дарт Вейдър. Абе, не ги знам. Как ви да? И той стои до купа с книги, които ние му казахме. Дан Браун, другите четири да ги изгори. И той ги стои там, ги е служил до вратата. И му каза, Раси, разреши на Димчо да отиде и ги изгори тия книги. Димчо му каза, Раси, ако не го направиш, ще умреш. Ти ме кълнеш. Към не те кълне. Ти ме осъдиш, не те съди вече. Той те предупреждава, че ако ти сега не се съгласиш, от тук ще ти изкарат умрел. Защото лекарите са казали на началника му. Остават му 5-6 дни живота. И той отива началника му с един нотариус. Нотариус да препърля буса, който се води на Краси, защото той е на началника му, се води на Краси, за да го разправи. И препърля буса. И накрая каза, добре, айде, иди избори книги. Отива и кара книгите и на другия ден Краси отива на работа. И царен. Изгара книгите и царен. И мина, почва си работа, отива на работа. Нали? Почва да работи. И ние му казваме, сега вече отива в църква. Ние го видехте, ще даде тук. Благодаря ви за молитвите, обаче си имам работа. Айде, иди. Толкова има важна работа. Много е важна работа. Без той тук е, слушай. Е, отиват тия антихристи там на Шипка, на ресторан. И на другия ден, след като е пил там в Шипка, сутринта, Димчо отива го преди да не си тук, казва нещо, ти си тук, да не си казал. Да не си го направил, макай се, отивай си, изгонил го и сутринта, разберете, за това ви казвам. Каква е тази война? Кой слуши тази бележка? Води се война, има, намерете доктор Андреев, конспирация против здравето на хората. Има такава книга. В света се води конспирация против здравето на хората. Защото от химиотерапия, от лекарства се печелят трилиони долара. Милиони, милиони, трилиони долара. И те пречат, ако някой бъде интересно здрав, ще го ликвидират, само да си продават. И кои останаха от 3-4 и 3-6 години, тия, които никой не знаеше да ги царели. Да. Никой не знаеше. Румяна и Пушиш. Никой не знаеше. Той за Румяна знаех, ама тя завина за Южна Африка и никой не знаеше къде е Румяна, за да могат да изкълопат нещо. И тя се върна от там и я ликвидира. Разберете ми, и затова ви казвам, в тия събрания там, където се молиме, спираме да снимаме. Защото давам информация на враговете. Идва при нас човек, молиме се за него, Бог го изцели, ние го покажем и целия свет и уния го ликвидира. Сложен го на химиотерапия и след два дена, както моя колега Димитър Димитров. Здрав, прав, тича, работи, една химиотерапия, една химиотерапия. И сина му се обажда, Чичо Петре, представи почина. Защо ме? Ами от химиотерапията някакво страшно възпаление на сърцето и парк и край. Те знаят каква химиотерапията му сложи. И това не ви казвам, не ходите на операция, не ходете сега тук, ще се молим за сестра Ирина. Операция от апендицита ще ти правят. Ами не, аз първо да благодаря на Бог, мини това 6 месеца ти знаеш, брат Петър, имам някакви много силни болки в областта на корема и никакъв лекар и никакво изследване не може да го установят какво.
навсякъде. Горе, долу, ляво, дясно. И почнах да изповядам мирния договор с грехове, какво се сети, така нататък. Говорих с брат Петър. И в един момент, и така Бог даде, брат Петър каза, виж някакви билки за ми, взе някакви билки за черни гроб, без да знам нищо, на черни гроб казаха, че ми няма нищо. И аз, брат и сестри, изхвърли над стотици малки зелени камъни. И една част от блоката си тръгна. Обаче продължи, да, продължи долу ниско отясно. И миналия път, като са моите знамени, през цялото време Бог ми даваше самовидение, с което аз разбирах, че има демонична преса срещу мен. Има много зли магиоснически неща правени и от които Бог ме пази. Включително ми даде, не знам дали трябва да го кажа, някой не се плаши, но има такива хора в света. Видяхме съм една жена, как с вода от умрял, къп е умрял човек, цяла баня пълна с вода от умрял. Друга една с вълна на врата, да видим, Господи, какви страшни неща се правят и от какви страшни неща ти им плачи. И благодаря на Бога, нали чувствах, че това е духовна битка и преса, защото никой доктор нищо не може да ми установи. Обаче болките си състоят, съществуват. И като дойдох тук и се молих миналия път за мен срещу директно срещу магиозно частично действо, аз през нощта изхвърлих камън топът от бъбреци. Мини камъни, песъчинки такива, малки такива мико камъчета и няколко, и това се случва и до днес от тогава. Обаче отделно това Бог ми показа в дома нещо, което не е благоугодно, което предишни хора са оставили. Вероятно е с някаква окултна насоченост, една черна дъба, увита в бяло, в бяло, такива, като платна. Аз преди това бях сънувал пак един черни, един бял, черни, бяли, изяви черни. Така, както и да не отнемам от времето, Бог ми го показа, изгорихме го и така, и слава на Бога, се чувствам по-добре. И същата тая седмица, на мен ми стана изведнъж много лошо, както пътувах в автобус. Изключително лошо ми стана и аз започнах да повръщам. Трябваше да слезна от него в автобус и съм повръщала повече от 2 часа на спирката. И се обадих на личната лекарка, тя каза какво си, взех едно пациента в Пъргов и там Бог беше, нали, имаше хора на молитва, представяне за мен. Обаче един хирург успя да установи защо ме е наболи и няма никакъв, не се вижда на никакъв уред, нито колоноскопия, нито нищо. Аз имам една стара операция като дете от апендикс и сега вътрешният шеф на тази операция се е пробил, отворил се. Това е нещо като херния или нещо подобно, не мога точно да го назова израза, но такова нещо, нали? Те явно не смеят много да мотивират, но това ми казаха, че трябва операция и да се сложи някакво скоро нощно. И сега да го... За изцеление на пъп на херния, да, по-точно. По-точно, да. Проби пъп, операцията, да, оперирана ли си от апандицита? Да. Ами точно това казвам, в шева на операцията, вътрешния шев, където е апендикса, те му казват проба, с някаква, нещо се отваря там, някаква част, някакво място в черва, не знам. На мене ме преди лекар там от завода, отиде на операция, имаше апендицит, господин. Отива в хирургията и той ми пита, какво си решил? Ми за операция. Каква операция? На апандицит. Вика, аз стани до вратата. И станах. Дигни си десния крак. Дигам си десния крак. Нямаш никакъв апандицит въобще. Имаш проблеми, тук ти минава отясно някакви песеченки, нещо и сега да те режат. А викам, нали ти режат в Германия още като се режат от децата и бъдат. Кой ти каза тази? Това са глупости лъжи. Всеки орган в тялото на човека има значение. Апандисита има значение. Господ го е служил там. Не дейте вера тия глупост. И затова, молим се за изцеление на апандисита. Но това, що ми излизат камъчета, е от бъбрика. И аз цял живот, вчера ли, онзи ден, като бех на село и там си обарих. Знам, че дедо ми си вареше
от леска и от там леска. Заедно с флангите, нарежи и си пие вода. И аз почнах си пие, веднага почнаха тук. От тук, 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 почнаха да извършат тия. И сега доктора вика апандицит. Не апандицит. Не, аз. Не ги слушай, сега ти има пробив в апандицита. Ако имаш пробив в апандицита, ти ще паниш тук и ще умреш. Перитонит ще стане? Перитонит. Това е перитонит. Да се молим за пробив в апандицита. Не, не, не. Никакви такива. Никакви такива, не го вярвай, не се хващай на всякакви диагнози. Ще ти слагат, не се хващай на това. Къде го видеха те, че има проби път? Гледаха ли те на... Еми, да се вземе? Гледахме на различни там видеозони, екографии... На видеозони. И ще остават така. И ще остават така, без да... И ще остават така с проби в университет. Ами това в поведнице, това е перитонит бе. Боля ти се. Така казаха, началото път на херния. Ама ще те... Това казва, това е друго нещо. Трябва да лекнеш да те оперираш. Не, друго нещо. Ще се молим и за тебе. Тия болки в коремното област, да. На херни е ципа. Това е ципата, това е коремната ципа. Имайте и друго нещо, че... Казвам пред път на херния. Пробил в апандисита, който е водил в път на херния. Ако са ми излъгали... Човек като се включва в подробности на тия неща, ще направи грешка. Не дейте подробностите да му кажем на Господ, че точно е това да ни излекува. Ами ако не е това, то ще са. Господи, Ирина има проблем. Морята е изцерия. А той, знае ли той? Ние ли трябва да го учим и къде е проблем? Ние да му кажем и така направи, иначе направи. Той не знае. Добре. Защото точно това слушах един пастир. Трябва да кажем на Господ точно какъв е проблем. Да му обясним по-медицински къде е проблема, за да го реши. А той не знае ли той сътворил това тело. Сетски каза. Аз съм на свърта, ще кажа, когато ходихме, нали, в момента не ходим в тази цяда с Виолета и там са повече възрастни хора. Имаше хора, повече на има, от тях, които още не са съженили. Никога. И една от сестрите, една от жените, които повярваха в Бога, те бяха от адвентната църква. Идваха при нас. И една от сестрите, много ревностна, всичко много добре се приема нас, какво приговориме, обаче и надуват се краката и не вижда. И ние сега молим и се говорим за греховете, за отмирния договор, така практикувахме. И веднъж викам на Виолета, бе, знаеш ли, вика, те не са съженили, обаче да не би, като не са съженили, защото съм чувала такива случаи, знам, са правили самозадоволяване, без да са съженили. Да. Те не са съженили. И когато ви казахме на тази баба, на тази жена за това, защото те им е неудобно да го кажат, те се притесняват. И когато им казахме на тази жена, тя прогледна, тя го изповяда. Тя го изповяда. С устата каза, че не се е женила никога. И Бог е изцелил, тя прогледна на възраст голям, много голямо възраст беше. Тя прогледна и очи краката изпаднаха. Значи има голямо значение, много хора съм чувала, че си мислят, че това не е нищо. Самозадоволяване е, това не е нищо. Ами нещо е. Да. И аз съм свидетел на такива хора, които си изповядат греховете си и оздравяват. Дали оздравява? Е, днес ти говорих с Дим сам. Пита една сестра, ще ти попитаме нещо да внимавай, защото ако излъжиш, ще умреш, защото тя беше болна от рак. Каш ли истината? Оздравява. Попитай, е, един въпрос. Една, тя каза да, само каза да. И оздравява. Бог и цели от рак. Ако беше казала не, умира. Умира, това е истина. Това е. Защото си ми, нали, има учители сега, вика, а Бог не гледа на това, Бог не гледа, Бог е пластето. И Алексей вика, учат го там баптист, всичките ни грехове са простени. И бъдещите ни грехове, Исус се обрал за всички грехове на човеците, които са извършили в
които са живяли, които сега живеят, които в бъдеще ще живеят, за всички тия грехове, защото се умрял. Да, умрял е, ама за прощават ми се само тия грехове, които аз ги изповядам и каза, прости ми го. Амин. А за грехове, които съм ги скрил, има Слово Божие. Който крие престъплението си, няма да има успех. Да. Няма да има успех. Да се молят 1 милион души за него. Крие ли престъплението си, Господ пази авторитета на това Слово. И затова ние знаем такива хора, които се молиха за тях. Аз знам 3 души, за които се молиха 1000 хора в България, в Америка, в Швеция, в Австралия и в избреха, защото си криеха криха. Ако беха го казали, да, ето аз съм го, едно да, прави ли това? Да, и Бог ти изцерява. И Бог ти изцерява. Казвам ви това, защото съм свидетел. Аз говоря истината. Тия 3 души разчитаха на това, че България има 50 хиляди 50-те християни, в Швеция има 100 хиляди, в Америка има 2 милиона и от целия свят има 600 милиона. И те ще се молят от целия свят и ще оздравят. Аз вярвам, един от тях отваря Библията и казва, падна мисъл, ще ти подновявам силите като на орел. Паднал го. Отвори ли че те? Исаия 40. Ето, ще подновявам силите ти като на орел. Викам, бе, няма да ти поднови силите, бе. Изповядай греха си, бе. Кажи да, бе. Кажи да, бе, човече, за да живееш. Не, Бог ще ви цари. И с панталеи ходехме, да се изменявахме там в болницата. И отивам на другия ден вечерта, неговото легло, прослава. И двамата болни, дето заедно беха, вашия приятел сутринта почина. Подловили го силите като на орел. Някой път Бог отговаря число, ама това става някой път, стали като гадани. Когато ти знаеш, а аз знам греха му, защото той е човек, с който е изгрешил, си изповядал греха. И аз му казвам, кажи да, за да живееш. Не. И умре. И се молиха 1000 милиони хора за него. И умре. Ето, затова ви казвам, Бог няма да отстъпи от словото си, не се заблуждава. Апостол Йоан казва, ако видиш, брати, че съгрешава, моли се, Бог ще му даде живот, ще го изцери. Но ако съгрешава, не смърт. Но ако извърши грех за смърт. Но ако извърши грех за смърт. А той човек беше извършил грех за смърт. Тогава апостол Йоан казва, не казвам да се моли, защото няма да има мисъл. Ако един човек е извършил грех за смърт, колкото и да се молите, няма да стане. Грехът за смърт трябва да се признае и да се изповядва. И това казва апостол Яков. Изповядвайте греховете си един на друг. Молете се един за друг, за да оздравеете. Амин. Е, това е просто и ясно. Ама защо не искате да си изповядате грехове? За да си запазите авторитета. Или авторитет, или живот. Едно от две. Не може. Но най-важно е спасението в крайна сметка. Освен това, нали, сега той е, ще се молим и за Даниел от Варна, едно момче, който ни гледа редовно и който разговаря там с вярващите във Варна, които са заявили, че и се подиграват с мирния дух. А той казва, аз вярвам, че това, което е записано в мирния дух, е истина. И ние сме свидетели на тия хора, които сключиха това мирен договор миналата година, 10 души, съгласиха се, сключиха го това мирен договор, изповядаха се по мирен договор, Бог ги цели. 10 души от рак. 2 ги забират. Това е Красивин и Арват, които
се отклониха. Те бяха изцелени, нали? Обаче се отклониха. Ония, които се подиграха и забиха. Подиграха. Защо? С кого се подиграха? С Святия Дух. Аз не съм го измислил. Петър Велев написал някакъв мирен доктор. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение преди 40 години. Господи, какво да правим? Всеки да се повери с братя и да сключи мирен договор с Небесното Царство. Амин. Пиша мирния договор. За нас съм го първо евангел. Сървам сън, че точно на площад Пирдов чувам глас от небето. Пак същия мощен глас. Какво държиш в ръката си? Мирния договор на грешника с Небесното Царство. Това е, чуйте ви, универсално лекарство против всяка болест и всяка немощ, против всички болести и рака, допълни и рака, който от сърце го приеме, ще бъде изцелен. Който го приеме формално или го отвърли, няма да бъде изцелен. Дори за него да се молят хиляди християни, няма да бъде изцелен. Включително и сестра ми включи и това, вика го махни, че няма да бъде изцелен, дори да се молят хиляди християни. Няма да го махна. Това са думи на Бога. Молиха ли си за Виктор Вирчев хиляди християни? Молиха ли се? Изцели ли го? Не го изцели, защото отвърли мирния. Няма да стане, разберете. И затова ви казвам, какво иска Господ да сключи мирен договор? Е, сега ще го направим. Прости ми, каквото съм съгрешил, са ви мисли и дела. Отричам се от Сатана, Антихриста, лъжи пророк. Приел съм те, Господи, за мой личен Господ, Спасител, Освободител и Целител. Идвам при теб с вяра. Приемам го. Сериозно, неформално. Приемам твоето предложение за мир. И искам да сключа мир с Небесното Царство. Сключваш мир с Небесното Царство и оздравяваш. Не, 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 това ние не го приемаме. Това го няма в Библията. Е, това го няма в Библията. Кажи си право. Молим за моя дом за спасение и Венци на една кащица. Кой? Венци за кащица, Бог ми си. И за спасение на дома. Има една сестра, която от няколко години е семейна. Нито Бог ѝ дава работа, нито детенце. Да се помолим, Господ. Амин. Да отговорим на молитвата. Милост Господи за Венци. Една Божия прослава. Да. Брат Мирослав се обади, не е свързано с здравето му, но голямо насърчение за него и за жена му. Загубват едни очила и не могат никъде да ги намерят. Колко време е било това, не знам. Дори по такива, по всякакви места са ги търсили, вкъщи, в нейната служба, нейни очила са били това. Къде ли не, и в един момент на едно равно място в къщата, където и детето е играло върху това място и така, брат Мирослав влиза и ги намира тия очила и вика, ангела ги донесе. Няма как там, никой не е правил нещо допълнително или пък да не е минавало там и детето е играло на това място. Не е възможно да са били и да не сме ги видяли. И той така беше много радостен и въодушевен от това събитие. Нека това да му бъде и насърчение и за неговите премещи, да, които ви стърпява. Наистина. Да. Бог върши чудеса. Аз така, тук да не се разбивате, но изчезна ми паспорта до времето и отидах в милицията, казах, паспорта ми е изчезнал.
в полицията вече. Къде си ходил? Никъде не съм ходил, обаче го няма. Абе, ходил си някъде, викам, ходих до Родарци, не знам къде ходих. И минаха изборите и на следващия ден паспорта ми на леглото в спалната. Ама не го е донесъл Ангел, а ще донесъл то, дето го откранал, гласувал е от моя име. Разбрахте ли? И такива ангели има, Господ да ги спомне. Кажи, брат. Шофьорската книжка така беше. Шофьорската книжка, нали ти беше първи? Искам да кажа няколко неща. Първото е за термометрите. Работя в месарски цех и имаме 30 човека персонал и шефа... ми назначи аз да купа термометър и да мерим на всеки един от персонала температурата. И купихме такъв като на брат Инчо. Хубав, скъп немски термометър и се оказа, че термометър е много хубав, но не е за тази цел. За тази цел си има друг термометър, точно исках да кажа. Купихме един за 70 лева, пак бежичен такъв по този начин, инфраред. И мери абсолютно точно това е за цвета термометър. Тъй като има, нали, в Библията пише, портикалки няма да надделят на църквата. Затова видение, то сън, най-вероятно е свързано с това нещо. Да предлагам, вие го разсъждавайте, следващото събрание да назначиме някой и на влизане на всеки да му мериме температурата, щом има преображение. Вярвам, че това е по-скоро преображение. А преди влизането, още на вратата. Още на вратата. Можеш да се купи такъв термометър. 70 лева струва и върши много хубава работа. Другото, което нещо искам да кажа, разсъждах през седмицата минали понеделник, излезе един брат и каза, Бог ми каза, че няма да има вероучение за децата. Не помня точно, но това беше смисъл. Защото децата ще почнат да обиждат, ще похулят Бога, накратко му казвам. Но после разсъждавам, не ми се иска много да го вярвам, може и да греша. Защото децата почват от първи клас и по-рано, после от втори клас. Те от първи клас по-са енергични, но не са хулещи, не са вече така враждебно като последните ученици. Дори Господ няма да им зачете техния грех. Да. Така че не ми се вярва, а това е съпротива за мене. И що не има съпротива, да се молим още по-усърдно, защото сме на правилна посока. Ама ще има съпротива? Ще има съпротива, но щом вече има съпротива, сега, да се помолим още по-усърдно. Значи сме близо. И другото, което е за държавата, действително да се смия там. Управници. Управници, въобще да се... За държавата искам да ви кажа нещо. Първото му тя взета. Малко, преди да се отида от този свят, баща ми имаше видение. Намирам се в някакъв дворец. Пристига при мен един генерал. Аз, вика, съм като дете. Седнал съм на един стол, обаче краката ми са във въздух. Да. Толкова съм малък пред него. Да. И той ми казва, има заповед от небето за спасяването на Русия. Има заповед от небето за спасяването и на България. Но българите много да не бързат. Те ще трябва малко да почакат. И вижте какво стана. Засилихме се по едно време българите. Оп! Жан Видеров дойде. Айде надолу. Айде пак се засилиме, айде пак надолу. И не дейте се съпротивляване, не се ядосвайте за това, защото искам да ви кажа. България е пострадала от комунизма и от безбожието, но не толкова колкото Русия. Ние за Русия не имаме представа колко наши братя са изтребени, убити, пратени в тайгата, измрени са там. Един наш сънародник от бесарабските българи разказва, че си го разтоварили цялото село и си го послали в Сибир, в снега.
и оттам само той се е върнал. Той е бил ковач, здрав мъж, всичко там е си е загинал. Бехме на конференция с руснаци в Виена и вика, вие нищо не знаете. И аз им казвам, Куличев е ушник, затворник, да, ушник, нали? Да. Ушник заради повече вярата. И вика, те питат, а колко години? Викам, 6 месеца, те се смеят. Да. При нас, вика, ушници по 30 години, по 40 години, да, по 20 години. Затворници заради вярата. Затворници заради вярата. От тек съм го чул и го казвам. На конференцията в Виена го казаха тия момчета от Беларус. Казвам, при нас, ако хванеха Библия в едно семейство, товарът е на ешелона и заминаваш за тайгата или за Сибир. Не знаеш къде отиваш. Да. Има право на Библия само пастира, който обаче е агент на КГБ. Не, да. Той има право на Библия. Да. Друг фанатите с Библия заминават. Вие разбирате ли какви страдания са преживели нашите братя в Русия и сестри? А ние много лесно съдим и викам, айде, ние сега заминавам. И Бог го допуска, нали, оня път ви зададах, защо стана така? Дъщерята, първородната, Тодор Живков, загина. На Желю Желев, загина. На цар Симеон, загина. Първородни, да, брат. На Плевне, на Плевне ли, загина. Защо? Защо? Не знам защо. Да ги командат. Едната причина може да е, че те стават като фараона. И Бог казваше поръза първородните на фараона. От фараона до слугата. Първородните бяха изтребени в Египет. Нещо има, нещо става. Не знам сега Радев има ли първороден син или дъщеря. Не му желая да я опази Господ дъщеря му или сина му. Но ще се случи. Ще се случи, ако свалят народа и го връщат назад. Защото Господ не се церемони. Джон Мойер каза, 88 година е сета. Сина ми имаше видение. Чу Божия глас на остров Патмос. Видях злостраданието на българския народ. И слизам, за да го избавя. До година българския фараон ще слезне от престола. Така каза човека, българския фараон ще слезне от престола. До мен стоеше един майор от милицията. Глупости, глупости, говори това. На другата година Тодор Живков слезна от престола. Защо? Защо Господ. И затова ви казвам, не се притеснявайте. Ще стане това, което е Господ казва. Не се занимавайте там да ви влачат, да ви пият, защото ги показаха с нощи как двама яки полицаи влачат един младеж, двама го влачат за ръцете, ви беше за краката, а един го налага с палка. И сигурно целият син. Защо? За какво отиваш там? Какво искаш? Искам промяна. Каква промяна? Театър в това в момента е. Сега искам да ви кажа, имате много поздрави от брат Петромир от град Елена. И го попитах, нали казаха, че ще да има някакво увеличение от 1 юли на пенсии. Има ли? Има, да. Има, да. А? Има, има. Има? Има. И го питам, Петромире, увеличиха ли ти пенсията? Да. С колко лева? С 2 лева. Колко ти стана пенсията? 130 лева и една стотинка. Това е социална пенсия. Е, да, е социална. Човека е болен. Какво да прави? Има ли право той да живее? Кажете ми как се живее с 130 лева. Вода ли да плаща, ток ли да плаща, да се храни. И той казва. Но аз не се оплаквам. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога, че съм жив и здрав. Амин. Зимата карам без отопление.
500-то племе, Господ ми е дал здраве. Имам едно единствено желание. Ето неговото желание. Има ли три желания? Едното желание, понеже знае френски език много добре, завършил френска биология, знае много добре френски език, превежда френски. Да видя Париж. Отиде, видя Париж. Научил е и английски. Имах желание да видя Лондон. Видях и Лондон. Срещнал се с някакви туристи, питали се колко ти е пенсията, 130. Имаш ли нещо нужда? Имам. Какво? Да видя Лондон. Айде, тръгвай с нас, отивам в Лондон. Молете се за мене да се изпълни и третото ви желание. Да видя Ню Йорк и тогава вика да си даде. Абе, какво ще видиш Ню Йорк? Небостъргачи. Абе, за какво са тия небостъргачи? Какво правят? Защо правят хората небостъргачи? Да стигнат небето. Ама не могат да го стигнат небостъргачи. Това небостъргач са го спрели, какъв е това България? България? София. Не може да стигнете, това е Вавилон. Да стигнем горе небето. Как ще го стигнете? И така, брати и сестри, не се притеснявайте, аз се гледам телевизия, защото се ядосам, тия плюват, тия уния плюват, уния, тия се карат. На брат Цецо отивам на гости в Криводол. И питам баща му, а тогава беха големите събития, реформациите, не знам какво. Гледаш ли телевизията? Абе, брат Петре, как те ги гледам, бе? Абе, може ли толкова да са глупави тия народни представители? Абе, злобеят българи срещу българи и разделят България на две. И разделят българи срещу българи да се правят и да се бьют. А горе на Народното събрание пише Съединението правителство. А викам, не може ви, брате, няма как. Не може вълка и яхнето да бъдат единни. Но тая телевизия това прави. Само ви казвам, за да знаем. Между нас идваше един брат Барио. Не знам, брат Христо, помниш ли? Димчо го помня. Той стана катъчи. И той беше запален седеца. И ходеше пред Народното събрание, там и пред университета и там спеха. Беше студент тогава, истина. Там спеха. И се оказа, че някакъв там специалист, не знам кой беше, американците беха пратили един кораб с сухо мляко и той го продал в Египет. И той, това му е първото разочарование. Второто му разочарование. Вижда по телевизията, работеше в хотел-ресторант София, който е срещу народа. Правиха там, дограмата сменяваха и гледат телевизията. И вътре един депутат от СДС и един депутат от БСП започват да се карат един срещу друг и се избиват пред трибуна. Дърпат се и се бият. И аз се викам, браво на нашия човек. Добре го направи. Добре го разтори. Обаче вика след един час, гледам и тия двамата, дойдоха в ресторанта, поръчаха си яденето и като почнаха да се смеят, да се грекат и да се смеят двамата, тия дето вика се биха там. Вика, брат Петър. Театър. И вика, до тук съм с политиката. Абе, Валио, от кога ти говоря, не се занимай. Абе, не се занимай, игра театър там. И това и сега има театър тук по площадите. И момчета, някои са посилени там и са ги влачили по Пирогов да ги превръзват. Защо? Кажи, Алексей. Нека се стават, аз ще бъде последен. Да? Не, няма да се последен, защото те искат да се молят. А кои са смъртните грехове? И освен предателство. Кои грехове са смъртни, освен предателство? Няма да ги коментираме. Всички грехове, в които Библията казва. Например,
Преместване на стара бежда. Местиш беждата, гражда смърт. В които казва, анатем, проклет да бъде това, който. Ако някой мъж спи блуд с жената, с сестрата на жена му, да бъде проклет. Ето един грех. Ако някой мъж се ожени, защото в Стария Завет има, може да има 4 жени, се ожени за майка и дъщеря, да бъде проклет. Има такива грехове, прочети, те са много, нали? Грехове, които са за смърт. Всеки грех, в който казва той човек да бъде анатема, това значи да бъде отлъчен от църквата и ликвидиран за вечността. Анатем. Ако някой проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядваме, да бъде анатем. Това го казва, нали, апостол Павел. Който мрази Господ Исус Христос, да бъде анатема. Анатема? Ама хората си мислят, си играят с огън. И затова го питам полковник Владимиров. Исус Христос изобщо не съществува, той като крали Марко и аз го питам. А ти обичаш ти го? Мразя го, мразя вашия Христос. Това доказва неговото съществуване. Обаче Владимиров е по-анатема. Защото така казва апостол Павел, който мрази Господ Исус Христос да бъде едно. Който не обича Господ Исус. Да. Разбираш ли, където пише анатема? Който смята, че девата не е дева. Който смята, че дева Мария не е дева, както някакъв там от... А всички вие, скъпи сестри, сте били някаква деви, но вече не сте деви, нали? Така е, вика и била и дева Мария. Така е. Той е пастир е под анатема. Той е пастир, той е красавец е под анатема. Защото тя е дева. Тя не е познала мъжа. Извинявайте, ама имаше една сестра от Варна. Вика, брат Петре, що не се ожени за майка? Тя вика е девица. Как ще е девица? Нали? Ами вика, тя е забравенела инвитро и аз съм родена секцио. Тя вика е девица. Ама за такава девица ли говори го? Нали, за такива девица. Искам да ви помоля да продължим да си молим за краката ми и за божедари за Димитър. Просто пълно изцеление, че имам болки в краката. Четете Библията и гледайте. 27 глава от Второзаконие, прочети си цялата глава и там пише, който направи това анатема, който и целият народ да каже амин. И целият народ казва амин. Това обаче проклятие, тия проклятие, ги взема Господ Исус Христос на кръста. Кога? Когато ги изповядаме и ги оставим. Нали? Може да си изпал с майка и дъщеря. Може да си изпал с две сестри. Не съм. Да, къде? Казвам ти, защото в България всеки си някакъв. Но ако си изпал, казваш, Господи, не знаех, грешил съм и той ти прощава. Но като ти е простил, повече не го повтаря. Повече не го повтаря. Ти си повярвал, че е дева Мария, не е дева. Тя ние ти казваме, че е дева. Не съм се замислял по това въпрос. Често ти казвам. Нали, ако продължаваш да се препираш, ще си попадеш. И че го там, ето друга е майката на Яков и Йосия. Берете го и там. И вервайте на тия лъжи пасти. Това се лъжи, да съжалявам, че това дело. Не, той... Тя ги е родил. Казвам това, защото не, че аз обичах Виктор Вирчев от дете, го помна. Целият му род познавам. Вуйчо, сестринки, баба му Мария. Нали? Познавай ги и сме в много добри отношения с тях. Но когато Виктор Вичев е казал, тя ги е родила, разбрах, че той си подписа смъртното пътство. Тя ги е родила.
Искаш да кажеш, че не е спасен. Ема не може да говори Ягер. Той не знае ли. Той е завършил богословие. Той е завършил духовна академия. И много добре знае дали тя ги е родил. Или евангелски. Евангелски е. Не. Духовна тази. На Простата света неделя. Да, на света неделя. Той много добре знае. Обаче изпълнява директивите на партията. Тя ги е родил. И това нещо. Макар че аз се молих за него, ето неговата неля. Натка, нали, Натка е казала, кажете на Петър Велес да се моли, защото мнение съпруг, ние се молихме, той имаше бюргер на краката, Бога и цари. И после се отрече от царарите и е това е, хората си мислят, така могат да си играят с Господ. Добре, да направим едно отричане, съгласни ли сте? 70 лева струвал такъв. Да. Ще го купиме. И на вратата. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгреших! Думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И Те моля. И Те моля. И Ти да им простиш. И Ти да им простиш. Господи, прочитам и обичам моите родители. Господи, обичам и прочитам моите родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. От престъпление. От престъпленията. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои родини. Или грехове на мои родини. Моля Те, унищожи проклятие. Моля Те, унищожи проклятие. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста, защото Ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничество, магиосничество, други сатанински зложелания, и други сатанински зложелания, унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот. И моля Те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в Българската църква. Унищожи делата на дявола в Българската църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка.
Идвам при теб, Господи Исусе Христе. Идвам при теб, Господи Исусе Христе. Доброволно. Доброволно. Искам да сключам мирен договор с Небесното Царство. Искам да сключам мирен договор с Небесното Царство. Като признавам своята пълна и безусловна капитулация. Като признавам своята пълна и безусловна капитулация. И затова те приемам, и затова те приемам за мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой освободител. За мой освободител. И за мой универсален лекар. И за мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ми от всяко демонично влияние. Освободи ме от всяко демонично влияние. Освободи ме от всяка връзка на царството на Сатана. Освободи ме от всяка връзка на царството на Сатана. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели душата ми, и цели тялото ми. И цели душата ми, и цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Като се съединявам със своя дух. Като се съединявам със своя дух. И тялото на Господ Иисус Христос. И тялото на Господ Иисус Христос. Църквата. Църквата. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Святия Дух. И Святия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни. Всички болестни. Зли. Зли. Нечисти. Нечисти. Магиоснически. Магиоснически. Духове. Духове. Напуснете тялото. Напуснете тялото. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Се връщайте! И не се връщайте! Амин! Амин! Да, се помолим. Господи, слава да бъде в името ти, аз вярвам, че всички ние с пълна сериозност приехме това мирен договор. Да, Господи. Смиряваме се, отричаме се от царството на Сатана и вече те молим да ни прецелваш в царството на възлюбления си син. Да, Господи. В Твоята църква, амин. Още тук на земята, амин. Твоята църква е послание, е посолство на Небесното Христово Царство тук на земята. И ние да молиме, Господи, да ни употребиш като посланници, Твои посланници, да разнасяме правдата на Небесното Царство. И да стоим настрани от този свят. Да стоим настрани от Царството на Сатана. Ние те молиме да ни опазиш от всяка болест, да ни цериш от всяка немощ. И затова те молиме, Отче Святи и Праведни, обещанието на нашия Спасител изпрати Святия си Дух върху това събрани. Дойди, Душе Святи, посети ни и изпълни ни със силата си. Види от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде името ти. И царявай ни. И царявай очите ни. И царявай ушите ни. И царявай премахвай главоболията. И царявай пените ни трубове. Царявай трахеи. Царявай храмопроводи. Томаси, черва. Панкреаси. Царявай черни трубове и слизки. Здравей апандесети! Амин! Здравей, Господи, херни! Амин! Здравей, бъбреци! Амин! Здравей, Господи, отделителни системи! Амин! Здравей, ръце! Амин! Здравей, крака! Амин! Здравей, гръбначни стълбове! Амин! Здравей, кости и стави! Амин! Здравей, колена! Амин!
изцерявай кожни заболявани, изцерявай генитали, изцерявай психични заболявани, премахвай, изцерявай дух на страх, от нас и от домовете ни, изпрати ни дух на сила, любов, себе младени, слава да бъде на името ти, благодариме ти. В Твоите ръце се оставяме и те молим и сега за тези братя, които бяха предложени. Изцели и възстанови съвършено брат Алексей от всякакъв страх. Брат Владимир да бъде освободен от всякакъв страх. Молим и те за здраве Ирина, пълно и целено на дух, душа и тяло. Молим и те, Господи, за тези сестри Диана. Молим и те за съвършено изцерение и съвършено освобождение. Молим и те, Господи, за всеки един от нас, ако сме се отклонили на ляво или на дясно, помилвай ни. Молим и те за брат Димчо за съвършено изцерение на дух, душа и тяло. И проактирай го срещу силите на тъмнината. Моля ти, Господи, тие, които имат намерение да изпратят тук човек болен от коронавирус, разкрий ги, изобличи ги. Ако пък това е план на дявола, помогни ни да изпълним това, което брата предлага, да предупреждаваме и да внимаваме за напред, за да не попаднем в капана му. Молим те, Господи, помилвай ни, благослови ни, с нас остани, в нас остани, ръководи ни, пази ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме за молитвата, с която Твоя Син ни е научил Отче Святи и праведни да се молим. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наша същни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Сина на Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина на Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човеце и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава, да са и живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святия, Господа и Вдохновяващия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за общаване на гребелете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, можем да седнем и ако има някакво откровение.
Той брат. Понеже спомена за тия протести, аз ще припомня, събота ми си припомня същото, което ми се жали, че това е един театър, постановка Роптани, чието режисьори ползват глупави новици за артисти и статисти. Артисти и статисти, да. Ще го каза пак театър, бедно. И понеже се моли за страх от двама-трима души, когато и много пъти кога ще стих, че пише така, съвършената любов изпълнява всеки страх. И аз понеже нямам увереност, че имам съвършена любов, Господи, казвам така, Господи Исусе Христе, Сине Божи, ти си съвършената любов. Ето това се страхува, Господи, махни го от мен. И при мен е действа, брате. Това е. Дей. И самата страх. Обичайте Бога и се любовите. Когато брат Петър се молеше за различните видове болести, значи виждам един списък. Против. Списък и отпред, нали, три изоли, да. Има квадратче, в което се задраства кръвче или лястоличка. Е, виждам, че една по една болестите се задраства. По отношение на вероучението, което каза брата, в събота имах ясно изражение, което се казва, вероучението ще бъде въведено по Божия начин и на Божието време. Както и имах миналия понеделник, тук едно видение на голяма скала и как вода, капки вода падат и разцепват скалата. Скалата не е Исус Христос, а каменните сърца на хората, които не искат да въведат вероучение, а водата е живата вода, която Исус Христос хвърля върху каменните сърца и може би някои от тях ще приемат Словото Божие. И другото, което имах, е ако сме се отклонили наляво или надясно, виждам един светофар, който знаете, че въвежда правилата на движението. И този светофар работи нормално. Светва червено, светва жълто, светва зелено. Да спазваме правилата не само на пътя, но и въобще в живота. Да се замисляме кога и къде и как ходим и какво правиме. И ако ни светне червеното, да не отиваме там. Ако светне жълтото, да внимаваме, да зеленото, да не се безпокоим. И така, бъде се изобилно благословение и не се притеснявайте. Защото чух по телевизията една моя колежка, която каза, испанския грип миналия век е траял 3 години. SARS, коронавируса, който е другата разновидност на коронавируса, 2004 или 2005 година е било, е траял 8 месеца. По различно време, виждате, грипа трае много години. Има, правят някакви вакцини, правят някакви други неща, но ние си живееме, нали? Преболедуваме и продължаваме. Някой преболедува, други не. Молете се и Бог ще ви защити. Амин. Въпросът за вероучението, чух, нали, че някои пастери, аз съм ги чул, но ми казаха, че са проповядвали и са казали, молете да не се въведе вероучение, защото то ще бъде православно. Горко им да си е пастери. А какво да се въвелече? Да се марксизъм, ленинизъм ли да се? А то си кой има марксизъм, ленинизъм? Явно за тях. Молете се да не се въведе вероучение, защото ще бъде православно. Добре, казвам. Ако се поведе от тази глава, ти прочете, че Цена ще си казва, че Божието царство не е ясно и питие, но е правда, не е радва Светия Дух. А в света, световното царство е неправда. И го каза на брата. Неправда. Как са? Неправда, така, два лева, правда ли? Два лева да му увеличат пенсията. Липса на мир, безпокойство, каране се разправи и мъка вместо радост. Вместо мир. Добре, вместо радост. Ами, трябва да усещаме.
тая радост и ние затова се събираме. И вярваме, че ще се намираме във вечна радост от Божието присъствие. Който е имал тая опитност да се срещне с Божия ангел и присъствието на Святия Дух, усещал тая радост. Добре? И правда, и мир, и радост, но не бива да пропускаме любов. Без любов не може. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете. Амин. С децата ви. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата му в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Amém.